Телевизия Европа, това е Свободна зона, аз съм Георги Коритаров, може да ни слушате и в ефира на Радио Европа, новините сега на 105.6 за района на София. Как БСП налага цензура и когато е в опозиция е темата на днешния ни разговор. Мои гости са колегата Антон Тодоров и професор Захари Захариев, умишлено извеждам професор Захари Захариев по начин, по който мога да откроя обстоятелството, че във всякакви ситуации, когато е имало поводи за диалог, дори когато сме били на потенциално противоположни до крайност мнения, било по вътрешно-политически, било по външно-политически въпроси, никога не е отказвал дискусия, защото той е от това поколение на истинските надежди на социалистите, че могат да се реформират като партия, когато основен принцип беше дискусията. Благодаря специално на професор Захариев за това, че въпреки императивното разпореждане на Корнелия Нинова да не се участва в телевизия Европа от страна на социалисти, той е тук при нас. Добре дошли. Добре заварили. Добър ден. Да започнем с ваша оценка, професор Захариев. Има ли нормално обяснение за подобно решение на председателката на БСП? Много е сложно да формулираме самото понятие нормално, кое е нормално днес и кое е ненормално, защото отговаряйки, нали, в тази посока, би трябвало да кажа, че в ненормалното време, в което се намираме и в което за жалост се налага да живееме, всички тези понятия са изкривени в своята дълбока същност. Разбира се, но от гледна точка на елементарната политическа логика, аз не виждам нищо нормално в подобно решение и ако то действително се окаже така императивно, ултимативно, както беше представено от вашата колежка или вашия колега, което е по-правилно да се каже, то тогава е нещо, някой би казал, безпрецедентно. Но аз бих казал, че то не е безпрецедентно, а то е по-скоро до развитие на един друг случай, който ние дискутирахме и с вас, и по който аз излизах и в миналото, и имам своята ясна позиция и в рамките на Националния съвет на БСП. Това е случая с Поглед Инфо. Точно това щях да кажа. Делото, което е завела за 200 хиляди... Двама души го бяха завели. Души. Кирил, да, Добрев и Корнелия, Нинова. Този случай не е приключен. Той не е приключен. Не са се отказали. Не се отказаха. Нещо повече. Те се опитаха по някакъв начин да мотивират тази своя крачка пред Националния партиен съвет на БСП. Едва ли успяха да убедят болшинството от хората там, но в крайна сметка се прие, че това е в крайна сметка тяхна лична позиция, че тя не ангажира партията като такава, нали? Че това не е съдебен иск от партията. Но сам по себе си, още тогава, мисля, че ние получихме един сигнал как и по какъв начин могат да се развиват нещата, когато започват да се нарушават принципите на демократизма за сметка на централизма в една партия. Да. Тоест, изглежда, че имаме така доста упорити опити и в името най-вече на бих казал отчасти и болни политически амбиции на конкретни личности, на групи от хора, дори ако щете и накриещи се зад някои от тях и конкретни интереси и в икономически, и в политически план, да използват централизма и да го върнат като основен принцип в живота и в управлението на нашата политическа сила. Мисля, че няма да им се отдаде, но няма да им се отдаде това нещо, просто защото пантерей, нали, не можеш два пъти да се измиеш в една и съща вода. Ние отдавна, между другото, като социалисти, като хора, които са наясно, че промените, които настъпиха в България и които
настъпиха в нашата партия, в българската и в европейската левица, са необратими, защото те са просто в контекста на дълбоките цивилизационни промени, които вървят около нас и във всеки един от нас по-отделно. Само че, ето колегата Антон Тодоров, който е единствения и продължава да бъде основен автор и източник на разкриване на факти и обстоятелства още от приватизационното минало на Корнелия Нинова и паралелно с това в не по-малка степен изследовател на процесите в, и в БСП включително като политическа партия. Приемате ли тезата, че това, което прави Нинова сега, може да бъде тълкувано като някакво недемократично отклонение или по-скоро това е една неумолима тенденция към завръщане към централизираното управление на такъв тип партии, към осъзнат отказ от демократизъм и по същество нарушава сериозно модела на обществен дебат? Мисля, че и двете неща, които казахте, имат основание. Нека да не забравяме, че моето мнение е такова и не само моето. Корнелия Нинова е външен имплант в снагата на БСП. За мен и до ден днешен не са до край изяснени обстоятелствата и методологията, по които тя е имплантирана в БСП. Аз ще припомня само няколко факта. До 2003 година тя не е член на БСП. Тя не е била член на БКП, била е активист на ДКМС, протича по документи на ДС като участник в групата на Петър Волгин и още един друг известен човек, Семов, Атанас Семов, по едно дело за оперативна проверка, реформатор. Тя е била там в тая група под наименованието Дукса. Тоест тя винаги е клоняла към тъй нареченото дясно, колкото и парадоксално днес това да звучи. Казахте, че е издала възбрана да се гостува в нашата телевизия. Аз сещам само за една друга партия, фалшивото дясно, за ДСБ говоря, които бяха забранили на свои представители да гостуват в ваше предаване. Това преди 7-8 години, 9 някъде беше. Не се сещам за друга партия, която да е давала такива възбрани. Което говори, че генезиса на Корнелия Нинова е подобен на описанието, което Чърчил дава за Русия на времето. Че това е загадка, обвита в тайна, разположена в мъгла. Ето това е и миналото, и настоящето на Корнелия Нинова. Никога не разбра как 2003 година тя влиза в БСП, отива на Позитано, говори с портиера и казва на единия от съветниците на Станишев: искам да стана народен представител, да се занимавам с външна политика. И две години по-късно тя директно е парашутирана като един от 7-те заместник министри, и то отговарящ по военно-промишления комплекс и оръжейната търговия, на Румен Овчаров в правителство на Тройната коалиция. Когато обобщим тези неща и се върнем 90-те години, когато да припомним другите факти, тя става изпълнителен директор и член на борда на Техноимпекс. Година по-късно приватизира Техноимпекс по най-отвратителната приватизация, РМД приватизацията. Едновременно една година е в борда на Техноимпорт-Експорт, а нейният съпруг в същото време е натокласан, както казваше баба ми, т.е. инсталиран в трето външно търговско дружество, Минерал Импекс. Айде сега аз задам втория въпрос. Кой човек по това време на 28 години го вземат и го правят, така да го кажем, шеф на две, а съпруга и на трето външно търговско дружество? Човек натоварен като с някакъв вид доверие. Тоест, или обвързаност. Как го наричаме това нещо? Зад колисие. Да. Това са нещата, които това е като куфар с двойно дъно. Виждаш нещо, обаче нещо се мъти отдолу. И затова почват в един момент да изкачат като противопехотни мини и хората викат: какво стана? Ами стана, ето това. Стана, обаче това е голям проблем за БСП и от друг характер, защото една партия, особено такава, която е била построявана върху уставни принципи, имала е правила. Така или иначе, партията е нещо, което като представителство на група граждански интереси има необходимата прозрачност и системност за издигане на хора. Сега, избор за лидер на човек като Корнелия Нинова, какво означава? Че са изгубени критериите и системата за
кадрови подбор според доказвани системно качества или че наистина има някакъв вид инсталиране на задкулисни интереси? Аз бих казал, че и двете в този случай, но бих започнал от това, че до голяма степен идването на Корнелия Нинова като председател на партията, нейния избор, обединяването около нейната кандидатура на по същество трудно съвместими като идейни политически виждания сили вътре в Конгреса на БСП, т.е. в нейното ръководство, не е случайно. Просто курса на опортунизъм, на приспособенчество, на имплантиране на БСП, заедно редом, нали, с отстояваната или би трябвало да бъде отстоявана от нея социална идея в съществуващата обществено-политическа система в България, в съществуващата система на икономическо неравенство, който се започна от, бих казал, отчасти от края на мандата на Георги Първанов, но който се така избоя и се утвърди като основополагащо начало в нашето политическо действие по времето на Сергей Станишев, до голяма степен настрои огромна част от левите хора в България против нейното ръководство. И в този момент виждаме една млада, неизвестна за болшинството от хората, дама, която излиза на парламентарната трибуна и за кратко време с един доста остър, често пъти граничещ така с махленското начало в политиката език, в личен диалог и двубой с Бойко Борисов, съответно да се опитва да устоява нещо далеч по-ляво от това, което доминира в политическия курс на тази партия. Естествено, че по този начин тя ще се умее да събере и подкрепата, и бих казал не толкова подкрепата, а бих казал уважението и надеждите най-вече на онези десетки хиляди обикновени хорица, включително най-вече по-старото поколение, което е плод на две епохи в живота на нашата страна. И разбира се, те свързваха и все още свързват много от тях нашето бъдеще, нашето утвърждаване като действително радикална лява партия, която има своя нова визия за бъдещето не само на България, а въобще за бъдещето на социалната идея в следващия етап от развитието на цивилизацията, естествено, че те, разбира се, са готови да се доверят. Какво е това? Аз ще отговоря с много простички думи. Това е конкретният израз на левия популизъм, който настъпва не по-малко последователно, категорично, остро на обществено-политическата сцена от така наречения десен популизъм, за който толкова често говориме и който дискутираме, обсъждаме, разбира се, включително и на базата на финансова помощ от страна на Брюксел, нали? Но който остава доста по-прикрит, защото там говориме за десен популизъм, обаче Брюксел до голяма степен визира дясно-консервативните партии, а забравя, че това е обща болест, за жалост, на политическата система днес, която не може да се приспособи към този нов етап от развитието на цивилизацията. Връщам се към един класически китайски израз, който отдавна се е превърнал и в нещо като клише, че всяка криза е едновременно с това и шанс. Това, което в особено остра и антидемократична форма предлага Корнелия Нинова с забраната да се участва в публицистични предавания на несподелящи леви идеи медии, дава ли наистина шанс за две неща? В такава ситуация българската десница и ГЕРБ, в частност като управляваща партия, да намерят ресурс за изграждане на такъв демократичен политически език, който не просто да наложи доминация от демократична гледна точка, т.е. да стане езикова норма за диалог, но и да разобличи
недемократичното поведение на социалистическата партия и второ, може би дори преди всичко, е ли това шанс за медиите в България и за журналистиката да се самореабилитира, като каже, солидаризираме се с колегите, за които е наложена забрана от БСП да ходят социалисти да говорят, с това, че ние също, ние пък няма да ги каним. Така че да поставим БСП в една тежка изолация, за да стане ясно кой нарушава обществения диалог. Възможни ли са, колега Тодоров, тези две неща? Те са възможни, но според мен са малко вероятни. Да. Да се случат. Сега мога да ги анализирам. Аз само бих искал да кажа, че се връщам към думите, префразирам думите на поета, нали, за безумен мечтател, нали, в да, този случай да. Георги Коритаров, нали, каза да, нещо, което да. Много хубаво звучи, но което за жалост едва не може да се случи. Възможно няма случай, аз ще обясня с две изречения защо. Голяма част от медиите, включително тези, които минават уж за демократични, тези, които минават за най-гледани, говоря за други телевизии, всъщност не е ясно кой ги притежава. Ако не се изясни кой ги притежава, разбираме, че става дума или за вътрешна, или за международна олигархия. Когато една олигархия притежава едни медии, логично е тия медии да симпатизират на вътрешната олигархия. Да. И поне да. Преди няколко дни Корнелия Нинова в парламента направи декларация, в която говореше за ГЕРБ и за другите, че били представители на олигархия. Аз се сещам за едно интервю на особено близкия на сърцето и няма да кажа на тялото и депутат от БСП Иво Христов, професора, който в едно интервю пред вестник Преса, който вече не излиза, казва следното. БСП е един от стълбовете на олигархията в България. И сега аз задавам въпрос. Ако приемем, че това е вярно, а аз смятам, че е вярно, Корнелия Нинова, не ли е редно да се сбори най-напред с олигархията вътре в партията, чийто представител може би и тя се явява, вместо да се явява като буркиня с външната олигархия, извън собствената си партия. И втория много важен въпрос. Пак ще се върна към задкулисието. Никой не разбира тази жена кой и дърпа конците. Защото виждаме, че там има замълчавания, когато трябва да се нареди сметката в съдебната власт, в Висшия съдебен съвет, тя влиза на изключително безпринципни договаряния. Това нещо хората в БСП го знаят. Когато трябва да се направи нещо, което би могло да я засегне, тя си мълчи, без да каже и дума. И второто, което искам пак да акцентирам. Корнелия Нинова е външен човек за БСП. Аз ги разбирам тези хора, че на тях тя им драска. Т.е. тя е ръбесто създание, което е в партията им. Тя е идеологически кентавър. Съединени две неща в едно. От главата към опашката десен, а от опашката на обратно ляв. В крайна сметка, нито едното, нито другото е по-скоро някакъв популист и в някаква степен представител на най-безсрамния макиавелизъм в политиката. Тоест за нея целта е всичко. Идеите и ценностите според мен нямат голямо значение. Само ако ми позволите тук да обърна внимание на един момент. Той е чисто методологичен. Предполагам, че господин Тодоров ще се съгласи с мене, защото малко се отклонява от това, което той каза. Значи, голяма глупост е за мене, и това е може би точно методологична наша грешка, ако го прилагаме и в политическата практика, и в обществено-политическия живот се опитаме да го наложиме като ориентир за бъдеща работа, е да делиме олигархията, нали, на чисто партийна. Олигархията няма нито идеология, нито политически цвят. Тя е навсякъде. В момента, между другото, тя не разделя, а тя по-скоро обединява българското политическо пространство. И това е действително един изключително печален факт. Да, изключително печален, да. Само това исках да обърна внимание. От тази точка няма социалистическа олигархия, както няма, нали, гербовска олигархия само, нали, тя е навсякъде. И да, тя се комуникира, тя прилива от едната в другата. Ние имаме много хора, които бяха активни в БСП, включително подпомагаха финансово, като разчитаха, разбира се, на определена щедрост след това, да, които сега са много ярко изявени и в обществено-политическото пространство на самата ГЕРБ. Както имаме, разбира се, и хора, които бяха, нали, в СДС, пък изведнъж, нали, ние ги виждаме било в, да, в
в червени одежди или в някакви други политически одежди. Тук ще направим паузата за новини, защото това е много важно на издигане на темата на ново качество на аналитично равнище, което ще развием след новините.